Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Шао Сен Петрон и това е Майнкрафт бла-бла. Така, и в този епизод ще покажа как да оцелете първата нощ на Майнкрафт. Така, тук ще създах един много терен, но не исках да го показвам как се създава, защото беше много бавно. В нещо много лаги. Така, значи в първата на тази версия ето как изглежда менюто. И в първата версия, абсолютно първата, няма скинове или нещо от този сорт. Абсолютно всички играчи са с един и същи скин. Ето този. Така. Сега, как да оцелете първата нощ? Първото трябва да намерите мястото, къде ще построите вашата къщичка и да съберете малко дърво, разбира се. Сега ще се върна. Така, значи събирате дърво. Продължавате да събирате. Да, добре. Сега, първото нещо, което трябва да направите е съберете дърво, с което ще направите тези wooden planks. 20, ето ги. И сега тя да ги взимате и ги правите на един workbench. 4 така се нареждат. И ги правите на един workbench. Там изглежда другото место. Имам и репактиве. Тъй като виждам нещо доста интересно. Значи тук не е нужно само с ляв или десен бутон върху овцата и всичко от нея изпопада. Това е готиното на новата версия. Тази версия бе. Аз сега да се запаса за после с малко вълна. Я гледайте, тази даде 5 вълна дори. Добре. Сега, вече имаме залегло. Защото тук като се стъмни, почват атаките на зомбитата и мобове и тъпо. Ето изглежда готино местенце, без има кол. Сега събрахме някакви айтеми. Така. Добре, поставяме този. Значи може от това. Как се тя рози, не знам за какво са. Значи. Сега първото е да се направим легло. Само дето. Да, в тези версии мисля, че още нямаше легло, защото няма зомбита, де. Значи вълната е само за окраска. Сега, първото, което трябва да направите е да си направите клечки. Така да се нарече. И да направите една кирка, дървена, разбира се. И ще ви трябва само за да съберете 3 камък. Готиното, че кобълстона е много готин в старите версии. Добре, съберем малко кобълстон. Чайте ме на идея. Добре, 2 кирки си направихме. Готово. Те чупат малко по-бързо и са по-ефективни. Добре, по-бързо чупят и не се чупат толкова лесно, както дървената кирка. Чете сега, докато не се е стъмнило, аз да ходя да взема този готин кол, да виси и тук. На кефи. Така си виси и тук. Вземам го, за да направя малко фенери такива. Торчове имам предвид. Извинайте за това прекъсване. Добре. Сега така, направихме. Правим си 4 торча, 8. Така. И тук осветяване. Значи мога да почнете да осветявате тук някъде около вас, защото
стакват мове, те няма се стакна така и така, защото първо, че няма мове в играта все още. Още не са измислени. Са измислени само кравите и другите гадини. Значи е така. И е тук. Така. Вие може да си пострелите, когато си искате къщичка или нещо сорт, когато си изперете вие и когато си ви на Яков, може да си го направите в Майнкрафт. Майнкрафт е играта, която позволява всичко. Така. Значи сега събирам доста cobblestone да имам. Моята къщичка избирам да е такава. Някакво по-извратено. Добре, колкото да си живея в нея, бе. Сега... Значи мисля, че тук стака до 54. Не съм сигурен, да ще кажа точност. Значи тук. Да. Значи само на предишната версия, като съм играл, са били до 54, сега си до 64. Значи сега първо трябва да изработим един чест. И една фърненс. Така. Ще ги поставя ето тук. Следва да направим нещото наречено събиране на дърво, защото нямам никакво, ми трябва в момента точно. Значи тук прасетите другите ги убиват, те ви дават само безполезните айтеми, защото тук храна не ви трябва, тъй като нямате храна. Това е в 1.7, мисля, че по-нататъчните версии вече са пуснати бучетата. Няма представа. Измислих нов начин да се качвам. Добре, значи сега тук образувате 20 такива и си правите клечки, не, всъщност, да, така да е. И правите една брадва, всъщност, така. Сега отидете да обръснете това дърво напълно, за да вземете дървото. Сега виждате, да, и тия. Всичките stone items, тези, които са от камък, са доста по-добри, отколкото другите. Това дърво не мога да стигна само. Но ладно. Добре. Няма че, имам 6 дърво. Пак ми стигат. Така, значи тук в първата версия не е толкова добре направена играта. Но иначе после, като почнете да се развиват по-добре, значи имаме 43 и малко. Една брадва. Значи това е крафтинг копчето. Или крафтинг тейбъл, workbench. Както си го искате си го наречете. Бати бъговото. Бък. Има някакво бъкче тук. Така, сега. Първото е да си създадем една врата. Където се крафтва по този начин. И сега да си я сложим. Значи, сега. Какво сега да направим? Няма една идея. Значи, като се вземете още един чест и го поставите до този чест, ще направите large chest, т.е. троен чест, двоен чест. По-голям, буквално. Сега, така. Това е общото за първата вечер на Майнкрафт. Може би не е точно това, само може би ще покупая малко. Така. Честовете дори не се отварят, което е едно от хубавите неща, защото ако някои знаят как в новата версия 1.4.7, вече е доста напред към 2013 година, знаем за какво говоря. Значи така. И сега си правите някаква миничка, която да ви е минал, всъщност. Да. Значи сега, ето аз ще направя, тъй като имам вече малко cobblestone.
ще направя ето така. Каменни стълби. Добре. Значи имаме 44 каменни стълби. Извинявам се за това, което видях тук що. Сега. Нещо ми за лаги, много гадно на най-малката версия на Minecraft, което е доста странно. Сега, ако чуете кой си изработвам, правя си стълбички към моят двор надолу. Значи тук това да не ви плаши, ще трябва да се играе през нощта, как се вижда. Сега нека да си направим една лопатка. Можем сега да направим, че трябва и по-собствено да нямаме. Да, фурната, значи печете. Имаше един човек от Водохец, който печеше с дърво. Това е груба грешка, не печете с дърво никога. Печете с кол или с такова дърво. Обработено. Защото иначе трябва да сте големи дебили. Извинявам се за това, като казах, ама просто ти да си гриш цяло дърво, като можеш за да го обработиш и пак същия ефект дава. Така че нека тук да пообработи малко. Ето, всъщност има и сървъри, които са за тази версия на играта, които все още работят и чакат посетители, но не им се получава много. Така, вижте колко ти го направих. Ако може да сега е така. Така. Ако не може. Тези стъбички гадно се чупят малко. Такъв е живота. Абе, цяви, няма значение. Значи сега направихме къщичката. Това е от мен за сега. Това беше първи епизод. Чеца, още няма приключване. Кажем след малко. Имащи пакирката. Е така. Да ги направим са равноправни. И добре, ето сега само си приберем нещата в честа и приключваме този епизод. И това бях аз, чао, всем петано и до втори епизод, дами и господа, довиждане.